И в този клип ние ще играем Shadow of Fate и както това ще е първият клип, в който аз ще снимам и точно аз се казвам Валерий и тук до мен е брат ми, който сега играе на Clash of Clans и аз нека да започнем да играем. За начало изчакайте малко. За начало ще такваме не знам къде, но атак. Ще такваме. Така. Така, купих се това. Тук що и сега. Така. И ще върна това. Така. И аз съм с това, съм тръпила на четвърти. Сега ще играем война. Така. И сега не знам с кой ще играя, но това още не се зарадила и ще играя тук. What? Добре, няма нищо. Без звукове, без красъци. И аз ще играя сега също тази манячка. Там. Така. Сега ще видим дали ще я победя или пък не. Кой каза, елате? Кой каза? Кой каза? Взема колбо. Нека ме преобърна. Искам да кажа, че ме префърли. Това не е проблем за мен. Мисля, че първия рънд тя ще ме победи или аз, или просто аз ще я победя. Така. Защото вече победих с бухалките, който преди беше ме убил с един удар. Днес аз го убих. Първи рънд аз го победих. Аз се победих, но без всякакви проблеми аз се победих. Логика. Значи тази втори рънд го победи. Много добре, браво. Пети рънд, кой ще победи? Аз и той. Има много жертви малко, но... О, what the hell? Ужасно много жертви има. О, не, майко. И се оказа, че аз победих. Не, Да. Уоу, това ще ме е сметка. Започваме тук. Започваме с този маняк. Хайде бе. Хора, извинете, преди да се стиглям, играех малко без да снимам, докато стана трети левел и за това. Това най-обичам да правя. Няма никога да ме занимава. Буклук. И хора, знаете, че съм играл без да снимам малко. И тук. Маняк. Шаманяк.
Защо за балкон прехвърли? Така, не съм гледам много в моя телевизор. Ще играя. И сега. Бога, прехвърли ме той. Възможността. Другите. Хора. Това е продължавам, да не се разсейвам. Като тук видяхте беше. Да не се разсейвам. Просто. Така. Хора, малко е напреднато. Скачаме пети рунд с някакъв ботински камион. Сега, докато сега снимам и така кам да оставя и мълчал. Тая бутка. Сега и казвам на здраве. И дали сега ще победя на 7-ми рунд. Аз не знам. И мисля сега да се упражнявам така. И сега и аз не знам какво ще правя. Аз не знам какво ще правя. Сега на минута.
Се опитам сега това тук да го скъсам. Никам сега хора и да изгледаме още една такава войничка. Кодиела. Но сега ще играя с една много силна хина. Ето, аз го победих и този. Така. Тази, между другото, аз съм много силна. Няма как ще я победя. Ето, сега не трябва да, защото ако ме ударя един път, ще ме убие. Я победи. И това ще бъде този хлип. Къде мога да го качаш от тук, да го гледаш?